Здравейте, аз съм Тони Енчев, а кой е с мен? Казвам се Людмила Гюрова, психолог и психотерапевт с над 12 годишен опит. С над 800 констелации зад гърба си, владея най-добрите, най-модерните психотехнологии, чрез които да ви помогна. От колко време се занимаваш с това? Как те намери тази професия? Защо започна да занимаваш с това? Тази професия ме намери покрай това, че аз съм много интуитивна, творчески ориентирана и учих едно обучение при Михаил Фабрикант за треньор по групово динамичен психотренинг, където ни научи да правим дизайни на тренинги на теми от психологията, чрез които аз мога да помагам на широк кръг от хора, в зависимост от техните индивидуални потребности. И колко време вече стана откакто почна да занимаваш с това нещо? От 2010 година правя такива обучения, такива работилници, водя и лекции. Как го приемат хората, когато им разкажеш за това, с което се занимаваш? Чрез тези най-модерни психотехнологии хората постигат много бърза промяна и затова има много доволни клиенти. Мога да разкажа за един много скорошен случай за човек, който следствие на депресия 2 години не беше излизал от вкъщи. След една индивидуална констелация с този човек, веднага след терапията, той излезе навън на разходка. Добре, тази терапия за какви хора е подходяща? Чрез тези психотехнологии, с които аз боравя, имаме възможността да работим с всякакъв кръг от клиенти, тъй като всеки психотерапевтичен метод има своите плюсове, но и своите ограничения и аз прямо индивидуалните потребности избирам с какъв вид терапия да работя, като когато избера, работя абсолютно чисто и екологично, само с съответния метод. Добре, каква е твоята мисия? Моята мисия е да помагам на хората, тъй като и аз съм имала много трудности в живота си. Решила съм ги с помощта на психологията и искам да съм в помощ и на останалите хора, които искат положителна промяна в живота си, така че да бъдат по-щастливи, по-богати, по-осъзнати, по-здрави. И за финал, ако можеш да кажеш, как могат да те намерят хората? Нашата Фейсбук страница е психологически обучение и коучинг. Също имаме телефон за връзка 0893 329 134. Пишете на Viber.